концертът ни, за жалост, към своят край. Но не и светът. Той ще продължи да се върти и живота ще продължи да кипи. Нека на този празник се замислим за най-ценното. приятелите, Семейството и любимият ни човек. Радвайте се на всеки ден. като че ли е последен. има Само два начина. И живеем живота си. Единият. сякаш, Съществуват чудеса. а другият сякаш. Всяко нещо е чудо.